Твой ден се завръща след рекламите. Продължаваме да следим ситуацията край Елин Пелин след взривовете от снощи вечерта, а и продължили през цялата вечер. Към момента ситуацията там изглежда се нормализира. Припомним обаче, към момента имаме един загинал, един тежко ранен и двама в неизвестност. Ако може да кажем, че има добра новина, това е, че въздухът към момента не изглежда замърсен и опасно за жителите. Както на Елин Пелин, така и на околните населени места няма. Темата обаче продължаваме да коментираме сега с Емануил Йорданов, бившият вътрешен министър. Би трябвало да имаме вайбер връзка с него. Здравейте, господин Йорданов. Добро утро. Господин Йорданов, кажете ни, какво ви направи впечатление при изказванията на властите от снощи вечерта, от тази сутрин? Има ли нещо различно, нещо върху което трябва да обърнем внимание, пък не го виждаме? Не мисля, че има нещо различно. Това, което прави впечатление, е, че властите много бързо реагираха на ситуацията. Всички са на място, имат възможност да следят отблизо това, което се случва, и съответно да взимат управленски решения, да разпореждат определени действия. Не бих насочил какъвто и да е обрък към тях. Сега, в нашото студио чухме вече припомняне на някои от такива случаи от последните няколко години. Винаги странно се случват през юли месец, въпреки че ставаше въпрос преди за складове за боеприпаси, а не за фойерверки. Общото друго между тях е, че винаги разбираме причината за взривовете, но почти никога няма наказани. Има ли България, МВР, въобще службите, които трябва да разследват този случай, експерти, които могат да работят по такъв тип случаи? Ами, на сутринта слушах бившия министър Валентин Радев, който е специалист именно в тази сфера. Говорим за взривни вещества и боеприпаси. Той обясни на нещо, което е доста тревожно. Подобни специалисти имаме все по-малко. Те са на висока възраст към настоящия момент и очевидно на никой не му минава през ум, че хора с подобни умения ще бъдат необходими на държавата в бъдеще. Така че не нямаме достатъчно. Всъщност, случаи като този от вчера, имаме периодично възникващи в годините. Включително и една част от тях не се разбира и каква е причината за взривовете. Господин Йорданов, само още един последен въпрос. Кажете ни, беше ли нужна евакуацията? Ами, ако се беше случило нещо и беше пострадал човек без да има евакуация, тогава щяхме да кажем кой пропусна да разпореди евакуация, така че по-добре да имаме нещо извършено в повече, но да няма други негативни резултати извън тези, които имаме до сега, отколкото някой да си задава въпроса трябва или не трябва. Ситуацията е тежка, действа се на място, така че хората, които са там и носят отговорността, трябва да имат и решения. Добре, много ви благодаря. Емануил Йорданов, бивш вътрешен министър. Говорихме си отново за случаят Елин Пелин. Сега реклама, след това продължаваме в студиото.